Сега е моментът да напомня всички участници в клас 3 дизел да се отправят към жълто-зеления чадър, където се осъществява записването, за да може да бъде изтеглен жребия и нанесена решетката. Така че, моля, отправите се участниците в клас 3 дизел моментално натам и да бъдете подготвени за първите стартове след награждаването в този клас. Благой Петров в ляво, Веселин Чатурков в дясно. Финал на клас 3 задно предаване. Благой Петров. Чита се. Още един.